3. Здравейте, приятели! Това е нашата сферична камера, която е най-новото бижу в нашия сайт. 6 мегапиксела, много добро качество. Сега ще ви покажа как да инсталирате и най-готиното е, че получавате с покупката си подарък тази карта памет, която е 128 гигабайта и може да заснеме записи до 2 месеца назад. После изтрива най-стария запис и записва върху него, така че може да се използвате много дълго време и да връщате много дълго време назад. Много готино, нали? Сега ще ви покажа как да инсталирате. Може да я намерите в нашия сайт като сферична камера на промо цена. Искам да ви кажа, че в момента е на 78,99 и върви заедно с картата памет. Невероятна цена. Приложението е IC. Много клиенти търсят това приложение, за да използват други камери на едно и също приложение. Ако имате камери, които са IC, вземете си тази камера и пробвайте да видите какво качество излиза. Сега ще ви покажа и нещо много интересно в нашия сайт. Предлагаме и удължаващи кабели. Един кабел представлява последния начин. Той се закупува допълнително. Може да попитате наш сътрудник да ви го предложи. Имаме 3 метра, 5 метра и 10 метра. Това означава, че когато включите захранването в един адаптер, и когато получите камерата без такъв кабел, вие ще имате ето това разстояние. Ето, виждате ли? Това е. А пък ако си закупите удължаващ кабел, вие ще трябва да сложите този кабел между захранването и между камерата. И като го сложите, вече ще имате още 3 метра, 5 метра или 10 метра разстояние, което да монтирате отдалечено от адаптер. Имайте предвид, че ако си направите комбинации, примерно 2 кабела с по 10 метра, ще стана точно 20 метра разстояние от контакта и всичко ще бъде наред. Сега ще ви покажа как да инсталирате. Изключвам камерата, защото камерата постоянно ще подкамва да може да я стартираме. И сега, много важно, инсталирате приложението IC. Сега ще ви покажа и картинката, която трябва да... Ето я, това е IC. Написвате го в Google Play или в Apple Store. И сега давате най-отгоре на регистър, съгласявате се и тук ще изпишете имейл адреса, който вие имате, за да потвърдите после регистрацията. Аз съм си създала един имейл адрес специално за това. Така, след като го въведа, трябва да имате голяма буква, малка буква, цифри и примерно някакъв препинателен знак. Удивителен, въпросителен, каквото си смислите. Така, може да си напомняте, за да видите как точно сте изписали паролата. Хубаво да си я запишете някъде. Така, сега ми казва, че ще имам до 30 минути код, който аз трябва да го получа на имейл адреса. Вие през телефона може да си влезнете във вашия имейл адрес, понеже този е нов и не ми е логнат на телефона. Използвам ето го. Вече е дошло съобщението. Please. Тук ми казва да потвърдя акаунта, който е новосъздаден. Сега давам да отворя и Verify Now. Готово. Активацията е успешна. И сега тук ме кара да влезна. Вижте, автоматично всичко ми се добави. Даваме Login и се съгласяваме с общите условия. Супер лесно се инсталира. Сега, вече е време да включим тази камера и да чуем гласчето. Сега, като я включиме, тя ще се завърти. Имайте в предвид, че камерата не се... Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. Сега вече ще обходи, за да може да се завърти на правилното място. И така. Сега започваме. Даваме плюсчето, което се намира най-отгоре или в средата. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. След това излизат начините на свързване. Ние избираме с Wi-Fi мрежа да създадеме. Много важно, трябва да се намирате до рутера. Когато инсталирате и вашия рутер задължително трябва да не е 5G. След това даваме Next. Ако сме чули камерата да говори, даваме пак Next. Тук си изписваме Wi-Fi и паролата и даваме OK.
След това ни казва, че ще ни даде да сканираме QR код, който трябва да държиме на 25-35 см от самата камера. И също така да чуем, че се е инсталирала, за да сме готови. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. Чухте ли я? Connect to router successfully. И готово. Това беше инсталацията. Един път чуваме сигнала, след това, че камерата е готова за инсталация. Тя почва да се върти. Тук отново трябва да имаме парола. Сега пак измисляме. Естествено трябва да имаме малки големи букви. Аз си създавам някаква измислена парола. MX. Ще напиша... Няма да видим сега. Голяма буква. И 3 единици измислих аз. Тук пак можем да сверим по този начин. Даваме ОК. И тук вече не са съгласни. Трябва да са 8 цифри. Ще добавя и една удивителна накрая. Тук почна от начало. Добре. MX 1, 2, 3 и една удивителна. И тук вече ще може да добавим удивителната. Вижте, искаме голяма буква, цифри и някакъв препинателен знак. И даваме ОК. Тук пак. Не може от 3 еднакви цифри да запишем пак за сигурност. Тогава ще напишем 1, 2, 3. Удивителен. Всъщност 2, 3. 2, 3. Удивителен. И сега да пробваме. Така паролата пък била слаба. Общо взето, докато ви изпише как може, 2, 3, 4. Удивителен. 2, 3, 4. Удивителен. Вече мисля, че трябва да сме се справили. Окей. Готови сме. И сега тук аз ще напиша тест 1. Като дам тест 1, може да напишете гараж, примерно, двор или каквото, където ще я монтирате, за да може да се ориентирате. Така, тук вече ще пишем едно memory card detected. Обаче, нямам карта сложена вътре. Ако имаше карта, тук вече ще да ви изпише, че камерата е засекла вашата карта. В момента нямаме такава, няма как да засече. Тук ни пита как да записва, дали продължително да записва или само при аларма да записва. Вие си изберете кога иска да записва и кога искате да имате записи. Аз предпочитам постоянно. Даваме Next. Така, алармата е включена или изключена? Включена е реално. А сега, ето, камерата. Аз ще ви покажа цветове. Всъщност ще я изчакайте ми да се наглася и тогава ще ви покажа какво вижда камерата. Аз определям една камера като как вижда от самите цветове. Сега е на Ultra HD в момента. Всъщност, ще я покажа мене да снима. Така. Виждате ли, че самото ми лице е супер кристално. Като дадем на по-ниско качество, сваляме качеството. Добре, ще продължа. Ето по този начин цветовете колко са ярки. Много е хубаво за мен това качество. Така. Добро. Това е 6 мегапиксела. И тук ви е картата, която в момента ние нямаме. От тук може да си гледате записите. И да задавате един, в който искате да върнете назад. Само, че ние нямаме записи, няма как да гледаме. Другото положително е, примерно, ако има движение в камерата, ще ви дава едни червени такива чертички, които ще може не да гледате цял ден какво се случва, но определено време. На голям екран мога също... Чакайте да видя. Ето тук има вече на голям екран. Невероятно! Ето колко е кристално чиста. Имайте в предвид, че това го гледаме на моят телефон. Ако се свали на компютър, просто качеството ще е много по-различно. Сега искам да инсталирам, да си направя един експеримент с ето тази камера. Да видим как ще се вижда тази камерка. Сега обаче ще махна следенето на обект, защото тя ще се движи вероятно. И да ви покажа, сега имам втора камера, пак със същото приложение, просто трябва да дадете един плюс отгоре. И по същия начин продължавате напред, само че много важно трябва камерата да ви говори. Така си включих тази много отдавна. Сега ще я включиме и ще изчакаме да се завърти и да продължи напред. Starting up.
Wait to be configured. Вижте, тази има само една антенка, докато нашата... Така, сега вече сме я чули и както ви обясних, трябва само да давате Next. Вече в самото приложение ви запазило вашата парола. Вижте тук как е показано, че 2,4 ГГц може, а 5 не може. За тази камера няма как. Така, сега трябва да я покажа на камерата този QR код. Имайте преди, че това е коренно различно качество камера. Не знам колко бързо ще стане. Преди малко стана много бързо. Хайде, принцеса. Nothing. Please wait. Successfully. Виждате ли тази камера, къде след колко време се сканира QR кода, имайте предвид, че нали, от едно и също приложение, просто камерите са различни. Да използваме най-старата парола, защото нямаме време да мислим тук. 2, 3, 4, един удивителен. IMX, 2, 3, 4, един удивителен. Ето може да погледнем дали са еднакви. Тук сега си ги измислих, трябва да има голяма буква, малка буква, последователни цифри или някакви просто цифри и един препинателен знак. Даваме OK. Тук ще бъде тест, стара камера. Така ще изпишем, за да може да... Така, готово. Тук е дадено само когато аларма. Ами не, искам да записва постоянно. Пак ми пише, че няма карта. Да, няма карта. Нищо, продължаваме напред. Така, и сега вие на това приложение реално виждате две различни камери. Тази камера и тази камера са стартирани в едно приложение. Както ги виждате. Сега тази новата е ето тази. Чакайте да я видим. А виждате ли какво е качеството? Коренно различно е. Сега ще направя така. Много интересен номер. Цък, хайде. И в момента виждаме... Само да си направя експеримент така как ще стане. Аха. Сега, може ли да познаете коя камера, коя е? Виждате ли това качество? Вижте ми ногтите колко са цветни. Това е от ето това бижу тук. Така, а това е другата камера, която реално снима по този начин. Просто цветовете на Ultra HD-то е много по-наситен. Цвета е много по-хубав. Да ги сложим, ако искате да бъде равносилно една до друга. И вие да си... Не знам как да сложа, че да стоят. Аз нямам две ръце свободни, а имам две заети. Така. Сега. Това мога да сравня като качество. Едната стои по-тъмна, не толкова ярка. За мен това е невероятна камера, която е тази и тази камера, която е тази. Има разлика, хора. Наистина, пикселите има разлика. Сега приключих с показването на разликите. Сега мога да ви покажа и неща, които все още не съм запозната и аз. Просто да се разцъкаме. Тук Аха! И двете имат цветно-нощно виждане. Ето пак съм близо до тях. Вижте разликата. Вижте ги близо. Така изглежда едната, така изглежда другата. Може да я разпознаете на пазара. Така. Ами, това е, приятели, от нас. Чао! Ако имате някакви въпроси, може да звъните на нашия телефон и, разбира се, да си поръчате тази камера, с която няма да сбъркате. За съжаление, количеството ни е ограничено. В момента имаме определена бройка, която можем да ви я продадем на тази промо цена. Така че възползвайте се скоро и питайте за удържаващи кабели, защото наистина са много удобни. Чао за сега!